Здравейте с прогнозата за времето. Днес ще е слънчево, с слаб в източните райони до умерен североизточен вятър. В следобедните часове над планините от Западна България ще се развие купеста облачност, но само на отделни места краткотрайно ще превали. Максималните температури в страната ще са между 28 и 33 градуса. На Черноморието ще е слънчево с слаб до умерен североизточен вятър. Дневните температури там ще са около 29-30 градуса, на морската вода от 26 до 28. Слънчево време ни очаква и в южната половина от страната. Повече облаци ще има в югозападните райони и там е възможно да превали. Минималните стойности ще са от 18 до 21 градуса, максималните между 31 и 33. В София около 30. Над планините ще е предимно слънчево, след обяд над масивите от Западна България ще се появи купеста облачност, но само на отделни места е възможно да превали. Ще духа слаб по билата до умерен североизточен вятър. Над Северна Европа времето ще остане облачно и дъждовно. Ветровито ще е над Скандинавския полуостров и прибалтийските страни. Интензивни и краткотрайни валежи от дъжд, придружени от грамотевици, ще има и над Централното Средиземноморие. Над останалата част от континента времето ще бъде предимно слънчево. У нас през първата половина от новата седмица ще бъде слънчево, в следобедните часове над планинските райони ще се развива купеста облачност, но вероятността за валежи е малка. Вятърът ще е слаб, в източните райони до умерен от северо-исток. Преобладаващите максимални температури ще бъдат между 31 и 36 градуса. Такава е нашата прогноза. Приятен ден!